Нека да разгледаме ден We have втори. illustrated this Ние илюстрирахме това в in vivid detail. Now, the дребни и word for отчетливи that детайли. firmament is Думичката за този rakia простор твърд на in the хибро е Hebrew. It's a ракиях. very special Това е word. много специална дума. The word for Думичката firmament за means простор to означава compress, да притиснеш, pound да together, окажеш натиск, да ги and свържеш stretch заедно out и да this ги разпростреш, arch of разстелиш тези in небесни thin слоеве в тънки metal метални sheets. пластове, слоеве. Metal sheets? Метални слоеве. That threw us. Това ни разтърси. That threw Това scholars разтърси учените worldwide. по целия свят. Researcher Dan Изследователят Cook Ден Кук телефонира called and и ми каза, said, I understand разбирам, че you're doing правите research изследвания on the върху world before света преди Noah's Ноевия flood. I потоп. said, that's correct. Да, казах, вярно е. He said, Той I've каза, аз spent over 20 изразходвах years повече in от 20 major години в laboratories световните preoccupied лаборатории, with the question претрупан about от the world въпроси before за света Noah's преди flood. Новия потоп. And he said, И каза, after след years, десетки decades години of изследване, аз research, he знам said, I какъв know метал what имаше metal в този was in that простор firmament. твърд. And I said by И му long казах, distance беше telephone, междуградски разговор, Dan, Ден, wait a minute, беше was ли there това real истински метал в metal този in that простор firmament? твърд? And he said, И that's той what каза, the да, Hebrew word това е means. което And I said, думичката означава на I хибро. understand that. Казах, It is аз rakia. разбирам It means това. to compress, Това е ракия, pound означава да together, притиснеш, and компресираш, да stretch ги out this свържеш заедно и да ги arc разпростреш, of heaven, разстелиш or arch тези of небесни heaven слоеве в тънки in метални thin пластове. metal sheets. But I said, Но казах, приемам го that I've taken to be фигуративно, figurative. образно, He said, it won't не work буквално. figuratively. Но той ми He отговори, said, unless it's literal, не you може can't да keep it работи, in ако е suspension. фигуративно. Ако не е буквално, реално, не може да се задържи там горе, да виси окачено този простор над земята. Не би работил. Аз казах, добре, слушайте, чакай малко, ти имаш проблем, защото през четвъртия ден светлината от първия ден беше като на звездните тела, слънцето, луната, по-големите светила, които се виждаха през деня и по-малките светещи нощем, влиянието на звездите, всички те се виждаха. И библейския запис казва, че Бог направи тези звезди и че ти можеш да виждаш по-ясно, по-отчетливо, по-добре цветовете, отколкото можем ние днес. Ако имате метален свод, вие не бихте могли да ги видите в слънчевата светлина. Светлината от звездите и отразена от слънцето достигаща до нас. Той каза, почакай малко, не знаеш ли, че повечето от металите в тяхното чисто състояние, без примеси, са прозрачни? Отговорих, не бях сигурен за това. Той каза, и си ли спомниш, че когато космонавтите ходиха по повърхността на Луната, визиорите на техните шлемове всъщност съдържаха тънко покрити от чисто злато. Микротънко и то беше прозрачно. Те можеха да гледат към повърхността на Луната и всъщност да виждат всички детайли подробно, ясно очертани. А казах, това е очудващо. Може да гледаш през чисто злато. Каза, да, точно така. Но това не е всичко. Аз знам какъв метал имаше в този простор горе. По-късно той дойде в музея Глен Рос и ние научихме, че в Лорд Ливърмор National Laboratories са били правени експерименти с елементите на водата. Спомнете си, по това време на създаването имаше само космическите измерения на времето, енергийното силово поле и водна сфера, като образувана планета Земя. Това беше през първия ден, но през втория просто отново имаше вода в неустойчива форма. Лорд Ливърмор National Laboratory направи опити с елементите на водата и ги притиснаха, поставиха ги под налягане. Спомнете си какво означаваше думичката ракиях, да компресоваш, притиснеш, да свържеш заедно. Те ги притиснаха при наличието на допълнителна енергия и свързаха заедно. Водните кислородни молекули просто посиняха, но когато направиха това с водорода, те откриха нещо много специално. Водородът, когато е поставен под налягане, придобавачна енергия. Под свръхстудени криогенни обстоятелства водорода придобива кристална структура. Кристална структура. Придобива много уникална форма, кристална латос, верига, решетка. Първо бе прозрачен, после порозовя, Другите лаборатории последваха опита. И това, което тук показваме в увеличение, е много малка част от експеримент. Това всъщност е една трилионна част от кубически инч. Тук го увеличихме. Вие виждате истинската фотоснимка тук. Лабораторните снимки показват тъмните части като водород, придобиващ метални свойства. Метален контекст, ставащ твърд. По-светлите области показват водородът в кристална форма, металически водород, но прозрачен. Прозрачните области не са свръхпроводими, но розовите прозрачни са всъщност свръхпроводими.
свръхпроводими са розовите. Ние не говорим за много вариации в тази капсула простор. Тя е била само няколко инча дебела, около 5 до 10 сантиметра. Това е всичко, от което е било необходимо, и свръхпроводимостта е много специално явление. Когато водородът порозовее, не можете да гледате през него, но той става плътен, сгъстен. Цялата структура не става розова, но оставя канали за светлината да прониква директно, защото по-голямата част от материала на капсулата е кристален водород в прозрачна форма, метален и прозрачен. Но свръхпроводимият водород метал върши една много специална работа. Аз имам тук една снимка от НАСА и бих искал да ви я покажа, която бе на заглавната първа страница и бе повод за един от кратките брифинги, кратки съвещания на НАСА. Тук имаме свръхпроводим материал на върха на показалец. Тук е магнита. Спомнете си, Земята има магнитно поле. Земята е един гигантски магнит. Тук имате магнита окачен, висящ над свръхпроводимия материал, или може да бъде да го направите обратно, без никакви трудности. Ще виси отдолу или свръхпроводимия материал, после ще виси отгоре на магнита. Отдолу или отгоре. Това е удивително. Това означава, че този тънък слой от свързани водородни метални молекули, свръхпроводим в нишки, тънки нишки, прозрачен в останалата част от използвания материал, би държал всъщност капсулата простор твърд, покачена, висяща над Земята. И това отговаря на толкова много въпроси, проблеми. Съществува нежно сияние, което водородът излъчва, когато е наелектризиран. Донесох днес един много специален инструмент. Донесох един доставчик на електрическа енергия, генератор. Донесох една малка тръба с водород. И ние искаме да заредим с енергия водорода, да го наелектризираме, и той сияе с много специален цвят. Като включим електричеството, аз искам вие да забележите специалния цвят, с който водорода сияе. Розов е. Технически казвам, той е 63 до 65 екстра маджента пинк, което е розов. Забележете, кислородът също сияе синьо, но в централната област, под областта под налягане, водородът надделява над синьото на кислорода и така вие получавате розовия цвят. Вие сте виждали розовия цвят често при изгрев и при залез. Просто преди изгрев вие виждате розово сияние. Основната причина да виждате това розово сияние е, че водните молекули се зареждат смесително на ниско ниво, с голяма гъстота енергия от Слънцето. Когато те са заредени, синьото се вижда поради излъчването от кислорода, но маджента розовото надделява над синьото просто в тези няколко моменти, защото има интензивно, силно енергийно поле, силови линии. И вие виждате розово. На залез виждате част от този цвят, но е изпълнен и с прашни частици, разнасящи се в атмосферата. Това, което ви казваме, че имаше нежно розово сияние в тази кристална капсула, твърд простор. Аз имам едни розови очила. Нося ги докато дойда до залата днес. Всеки момент, когато вляза в колата, автоматично, преди да запаля колата, си слагам моите розови очила. Очудващи неща стават. Изследванията показват, че когато гледаш през розово или гледаш към розово, трябва да бъде точният тонус на цвета, или 63 до 65 екстра маджента. Вашият мозък произвежда снорапараферин. Това е невротрансмитър. Много хора си слагаха при нас в музея от тези очила и получаваха дислексия до някаква степен поради невротрансмитърна недостатъчност. Аз не твърдя, че това е по-добро от лекарствен метод. Аз просто казвам, че е много интересен начин да получиш бенефит, изгода за тялото си.
Неотдавна I had a аз psychiatrist отидох при психиатър, call, and she не said, като пациент, my associate, Cole, she said, we're publishing psychiatrist, and my и associate тя каза, моите has колеги, an ние публикувахме, ние attention често се deficit срещаме syndrome problem. And един he has to синдром be на on нервна heavy medication, недостатъчност, and that, of course, който to ни some привлича degree, diminishes вниманието. our practice Пациентът and our ability to трябва да publish. взима, да And бъде she на силни said медикаменти he и saw това one of до your някаква tapes or степен read one изпълва of your нашата books about практика the и pink нашата glasses. лечебна He ordered a pair възможност, of която pink описваме и glasses. публикуваме. And after just a И тя couple of каза, days of пациентът е wearing гледал една those, от вашите видеокасети he и threw away прочел his една от вашите medication. книги Now, за I'm not розовите очила. suggesting that you throw away your Поръча се medication. чип розови очила и I'm просто not след claiming няколко any дневно benefits носене at спря all. вземането на I'm simply медикаментите. saying Нямаше that it's нужда от very тях. interesting to Сега аз note не that ви a number внушавам of да си people, оставите simply лекарствата, by ако сте на looking through лекарства. pink, have had a marvelous Аз не transformation претендирам за някаква изгода или to some най-малко, degree просто казвам, че е in their много интересно impairment. да се знае, че Now, доста let's хора solve another problem. просто чрез гледане през розово са имали I очудващи put on these резултати glasses, до and някаква the world степен does тяхното not look заболяване. Сега, in fact, нека разрешим и друг the проблем. blue Слагам си lines тия strike очила, in но front of света the не изглежда retina. розов. Всъщност, сините the линии red удрят lines в началото на strike ретината, directly но on the червеното retina, светлина and удря actually директно colors върху are ретината и всъщност enhanced цветовете looking through these са pink увеличени, glasses. преливащи се. The world is Гледайки a more през тези vivid, розови brighter очила, place to светът live. е по-живително So I'm saying светло that място before за the живеене, flood, затова казвам, че the world светът didn't преди have потопа a pinkish не е cast. имал The розова sky had a опаковка, gentle небето е имало pinkish нежна cast. розова такава. And it И вероятно probably я had е that имало в cast розово доминиращо в of утренните pink часове, dominating through the morning би се hours. променило по обяд, It would би било по-бледо change at розово и high отново noon, probably по-наситено to a much розово в lighter вечерните pink, часове. and then И deepen случайно, in the evening hours. And и incidentally, случайно, наблюдавайки what's closer? внимателно изследванията, откриха, че Research found that not не само only водородът that в своята hydrogen прозрачна форма in its предава, transparent пропуска, трансмитира целия transmit спектър на all the светлината, spectra of light, така че да имате всички so that you got ярки all of the цветове, intense colors coming проникващи right through all the през visible всички colors, видими цветове, но but it филтрира filtered out the късовълновото shortwave излъчване, radiation, радиация, and it became и fiber стана optic. That is, светлопроводим, it фиброоптичен, т.е. transferred може да the energy of this трансферира light светопровожда енергията throughout the firmament. на тази What this светлина по means цялата is капсула, the sunlight of day което означава, shining че on слънчевата the day светлина на side of деня the earth, грейки the от тази firmament, страна на Земята в капсулата, actually had its всъщност light прехвърляше transferred светлината наситено diminishingly от to тъмната the страна, night не side, огряната which страна на means Земята, където when the беше scripture нощ, states that което the greater означава, light, the sun, ruled the свещеното day, писание and the твърди, че lesser light ruled the по-големите night. светила, That слънцето certainly светеше involved през the деня, moon, but по-малките it през involved нощта. more than the moon. It Това, involved the разбира се, transfer включва и of Луната, energy from но the day включва side повече и от through this Луната. fiber Включва optic firmamental трансферираната canopy to the светлина по night side капсулата as от well. дневната That страна на means Земята that към in all тази probability before the фиброоптична flood, капсула there до was no неогряната нощна midnight страна. Също така, That meant that също така dusk, означава, че which по is всяка one of вероятност our преди very потопа finest не е times имало of the полунощната 24-hour мина. cycle, Това означава, че е имало actually сумрак, had които са едни от the най-фините ambient часове от glow 24-часовия carried all цикъл. night long. Всъщност ние That имахме meant нежно that the сияние, което е stars продължавало would да be свети през seen цялата in нощ. more vivid Означава, detail че звездите са because можели да бъдат the видяни red в filter was най-отчетливи built in, детайли, защото червеният so the филтър full color of the stars съществуваше. could be seen. Така че that всички means you цветове had на no звездите биха midnight могли да се darkness. наблюдават. At midnight, it probably Че was вие не about бихте like имали the ambient полунощната мина. dusk Полунощ of day вероятно е било като in светлина по здрач, intensity of light. като от глим лампа, Quite както сега natural имаме that неонова an светлина. infant is Изкуствено afraid си осветяваме, of the защото dark няма с какво once друго. they're able to see. Напълно естествено е, че It's quite едно малко natural that дете men love darkness доста се rather than страхува light от because тъмнината, their deeds are от evil. това, че не вижда. It's Естествено quite е, че natural човек обича повече that light is тъмнината, beneficial. отколкото светлината, So the защото greater доста light се е ruled the day привързал and към the lesser злото. light ruled the night. That Естествено е, че lesser light, светлината again, бенефитира, certainly was дава the moon, предимства. but it also, I Големите believe, звезди греят през деня, involved по-малките през transfer of нощта. light От тях, fiber разбира се, optically беше through и that Луната, canopy. но още Now, и тази I said a moment трансферирана, ago, предадена this would светлина solve по a lot фиброоптичната of major капсула. problems.